Плочи, екейти, плочи. Иде. Не, това. До вас, пред вас! Още Давай, падат. горе! Падна долу. Браво, бе, повече. До вас Ние няма някъде сме. Или под вас. Стой тука, ние сме. Да. Кръга насам. И тук пак ще сме в зоната, да. Ще почнат да се качват, да знаеш. Да. Сега ако някой има такива да сложи. Някой се качва по зиплайна, май. Почвам парашути, марашути. Ей, тук парашут. Момчета, малко остана. Стегай си. Екъде го. Удари го. До нас някъде, чичи. Долу е. Долу ли е това? Добре. Варете от другата страна в къщичката, дето в зоната. И сте така. Така. Между другото, всичките ли имате маски? Да, Аз имам маска, да. Когато Имам една на кръга, 50, една на 100%. трима сте срещу един, слушайте малко. Може да си дадете маските на един, за да може да оцелее. Не трябва да палят. Заобиколи сградата и търси зиплайна, имаш маска. Няма нищо. Галю, стой до мене. Върда му купиш на чупа. Да, купи го. Тос може да се качи по тия, да знаеш. Добре. Майко, колко неща има такова. Има много, брат. Мога купиш Галю, ела до мене. Няма маска. Баси майка. Ария, педал, излиза. Аз имам. Долу е. Падам пред чичето. Няма нужда. Браво. Няма нужда. Аз не се купиха, още един. Ето го. Къде? Той съм аз. Горе. Ай, Майка ти шеба. аз казах ли бе, че да си греш би ме, а? Казах ли бе? Това е, защото ти е 22 санта, Айде, брат. победа! Айде, давай, play again. Браво, момчета. Коста, Това ни пиме, играта. момчета. На здраве. Това ни играта. На здраве.